И ето, че след толкова дълго чакане, най-после House Flipper 2 е при нас. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешното видео, където започваме с втората част на House Flipper. Ако желаете поредица на играта, знаете си работата, счупете тежко лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега, без да губим повече време, нека видим какво ще ни предложи играта. Започваме. Добро утро! О, не! В 6 часа сутринта. Да, знам да се движа спокойно, не съм чак толкова неграмотен. Ай, в какво живея аз? Вдигаме ти. Look who's decided to message me after all these years. Разбира се. So, you're interested in house flipping and you came back to good old Pinnacove to find a job like that. Да. Oh, so the renovation you asked about wasn't just an example. You actually wanted to work on the Driftwood house. Well then, I'm afraid I don't have good news for you. А, мора. The town council put turning it into a community center on hold. Лошо. Да го накараме да си промени мнението. Were the only problem, but things got a bit more complicated. Добре, Том. After the crew left the renovation half finished, someone named it the ugliest house on this side of the coast. It quickly became a new tourist attraction. You know, great for a funny social media post. Of course, the locals aren't thrilled about the whole situation. They would rather have a proper community center. Yet the town council have decided to keep it as it is for now. Agreed. I've seen worse. Perhaps it's because of its past. My folks told me it was a beautiful building for almost a hundred years. Добре, айде по-бързо, дай ми работа. Questionable changes in the 80s. It was their vacation house, but they stopped going there after. And when the town finally took it over, well, it really wasn't what it used to be. Майко мила, и няма да я поправят. At least not for now, but I think I have something else for you to fix. Най-после. What would you say to doing a job for me? Добре, шефе. Love the enthusiasm. Разбира Check your email for the details. I'll send them there. I'm so glad we're going to work together. Айде на лаптопчето. О, я гледайте мапа какъв е. Добре, доста интересно. Ето тук. И това е нашата първа работа. Добре. Колко е мазало обаче. Така. Започваме да събираме бокуците. Опаля, това се напълни доста бързо. И... това може би трябва да бъде изправено и да хвърляме букука вътре. О, да. Красота, красота. Тук ще трябва малко да потъркаме. Фу, като ново е. Имаме книга. Това вече го знаем. Минали сме бетата. Това котка или куче е било? Какво? Какво е потушило тази къща? Боже господи. То е направо мазало. Дайте малко първо да подредим, че... гледайте какво става, гледайте какво става. Това е котка със сигурност. Но някаква гигантска котка. Издрала е цялата стена. Алеле. Вой, това дали ще се изтърка? А, добре, търка се. Така. Само няма да се притеснявате. Аз съм най-добрият чистач в района. Уха. Анимации, абсолютно всичко е много по-яко от предната версия. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. И доста работа ще си имаме обаче. Търкай, Сашко, търкай. Имаме един прозорец да чистим. Само се надявам също да има и апгрейди на айтемите. Както в предната, за да се случват нещата малко по-бързо. Че с това темпо на търкане, направо не знам. Иначе по много як начин изчезват нещата. Добре, това е за буклука, това. Доста щупени неща. Разляти. Сега ще оправим абсолютно всичко. Тази ваза за буклука, тази ваза също. Тук е чистичко, оу. Банята също е минато. Този варварин е излязал от тук. Който и да е бил той. Ей, за едно не ми стигна обаче. Така, да изхвърлим това в буклука. И нека основно се взема с парцала първо. За да знам, че с това съм приключил. И общо взето в началото мислите ще бъдат малко по-общи. Тъй като все пак хората, които не са играли предната версия, трябва и тях да запознаем с това какво се случва в играта. А ние просто си продължаваме приключението. Като ще си направим нашата къща брутална. Някога, не веднага. А не мога да го продам, трябва да го изправя. Това също. Тази гъба в мивката направо я слагам. Опаля. О, тези са много готинки вътре за подправки и разни други простоти. Много се радвам, че получих играта. По принцип, я имам от преди доста време. Просто имаше ембарго за качване. Ето тук не е почистено. Имам и умение, с което ми показва къде е мръсно. Което е много яко.
Оу, този диван не знам как с тази четка ще го изчистя, но аз си мислих, че ще трябва на химическо. Вуаля, събираме тези букуци, това не е букук, така. Вазата, тази рибка трябва да я кача някъде. Тук мисля, че имаше още счупени неща. Да, еми това е май. Да изхвърлим. Опаля. Аутосейв и ачивмент. Продължаваме с търкането. Ох. Реално вече ми позволява да завърша мисията, тъй като съм минал 50% от нея, но знаете, че ние никога не оставяме така, винаги правим всичко на 100%, така че да доизчистим. А мръсно ли е? Не, това си е така, добре. Много ми е чудно само кой прозорец е мръсен. Аха, ето тук. Само, че това е отвън. Да ти се не види. Добре, че имат врата отсам. А, чакайте, то беше по съвсем различен начин миенето на прозорци. Ето така, да. Опси, моя грешка. Чистак. Тук да подредим свещите, че всичко е паднало на земята. Тази туалетна хартия идва насам. Още туалетна хартия. Майко мила, това какво е? Нещо, което седи на земята. Може би ето тук. Така. И в тази стая сме готови. Тук има неща, които трябва да продам. Това и това. Добре. Това също. Тези картини. Аз изкарвам пари от това, че продавам чужди неща. Бре! Много интересно. Опаля. Еми, надявам се никой да не забележи, че ли са толкова яки неща. Погледнете само осветлението. Мале, колко по-добро е. Имам още някъде да почиствам. Оу, този прозорец. Не знам как не съм го забелязал. Добре, готови сме и с него. И още нещичко трябва да продам. И това е. Мисля, че съм на 100% готов. О, да! Топ! Завършваме и получаваме 2000. Първата ни завършена мисия на 100%. Красота! Надявам се Пичът да е доволен и да ни даде още по-скъпо платена работа. А ние няма да е зле да си оправим вкъщи. Оу, баща ни, майка ни са се пренесли някъде. Ето тук, където иде това. Ще го оставя настрани. Имаме още една бележка. А ако трябва да поправя нещо, имаме тулбокс в гаража. Ето го. Добре. Готино. Чакайте. Това ще си го лепна ето тук. Определено обаче къщата ни се нуждае от ремонт и от почистване. Чакайте да изхвърлим поне букука. Майко мила. Ето така. Още една бележка. Sorry about trash. Аха. Пича, дори букука не си е събрал преди да ми даде къщата. Аз в момента не знам под найем ли съм или съм си я купил. Опале, изчисти гаража горе-долу. Доста интересна стена. Погледнете само тапетите. Това всичко е за махане. То е направо изгнило. Добре, нека преди да продължим към следващата мисия, малко да поизчистим у нас. Тук е влизано с обувки и това колко много го мразя. Това се е разпаднало май или така трябва да си е, нямам представа. О да, имаме подобрение на умения, така че нека поизчистим още малко и това наше умение ще се апгрейдне всеки момент. Готово. Опаля. Ще става все по-бързо и все по-бързо. Уха, погледнете само. Това е много яко. Имаме и такова за събиране на буклук, за боядисване, surface finishes, за блъскане на стени, за строене на стени, липартула. Ей, това много го исках в предната версия. Направо... Ева лъч са го направили. Умения за продаване на къщи. Браво. Постарали са се да добавят нещата, които аз исках. Явно и други хора са се оплаквали от тези неща, че да ги добавят. Ох, този е много досаден. Защо е трябвало да мине цялата къща така? То ние сега живеем в двуетажна, доста голяма къща бих казал. Добре, че не се събудих тук. Това е моята стая. Тя поне прилича на нещо. И отвън имам дворче с колиба за куче, беседка. Абе, ще си я спретнем. Ще стане много яка къщурка, обещавам ви. Сега обаче на нас ни трябват пари. Което значи, че трябва да вършим още работа. Отново от господин Марио. Погледнете само имейлите. Включили се и емоджита, направили се го много по-натурално. Отиваме към следващата ни задача. Все още не са добавили синематици в началото, но най-вероятно за по-натам. Така... Сега пък някой ми се развъня. Hi, June here. You are my unpacking person, right? Да, същия съм аз.
Nice to meet you then, Tom's friend. First, I want to apologize for the mess. Аз те оправя. If I knew Tom would act so fast, I would clean up a bit. Or at least collect the dishes after today's breakfast and some other meals. Although, спокойно, спокойно. Since you are already dealing with my stuff, maybe you could do the cleaning as well? You are a true angel. О, благодаря ти. Wow. I can't believe I'll come to a clean, organized house today. No more living out of boxes. Да. So much for everything. Have a wonderful day. Bye. И също, после плащането обаче ще бъде двойно. О, мале, това го помислих за... Да не ви казвам. Това го изхвърлям тук. Той не е буклук, добре. Така, опаля. Я да видим сега. Какво има в този кашон? Бум! What? По колко як начин се вадят нещата? Е, това е скандално добро. Направо не мога да повярвам. Трябваше да му оставя сам да си го изхвърлям. Чак да изчезва, нямаше нужда. Но да, все пак са ме улеснили с това. Тези трябва да ги наредя тук отгоре. Ще правим кула. Опаля. Това тук сега. И ще станат две бели едно до друго. Ето така. Какво да се прави? Подредихме ги. Тук има още нещо за отваряне. Това нямам представа какво е. Някакви инструменти. Аха! Ясно. Тази се занимава с правене на дървени фигурки. Което е много яко. Айде сега чак толкова много нещата. Няма да ти ги оправим, ама поне горе-долу да си личи, че съм минал. Бе, това е много голямо. Я си стой долу. Този кили малко да го поизправим. Чеките, за да не ги търсиш, ще ти ги извадя. Чудно, чудно. Имам още буклуци да събирам обаче тук в кухнята. Това да се затвори ако може. Тя е яла и не си е събрала нещата. И то от няколко дни като гледам. Мале. Вдигнах ниво на Collecting Trash, което значи, че сега... трябва по-бързо да събирам. О, да. Определено. Сами имаме ли буклуци? Имаме. И то много. Това ще отнеме малко време. А това горе са парите, които ще получа. И на всяко изхвърляне на буклука получавам по 5 долара. Бре. Нека това го оставя тук. Той ще се събере ли? О, да. Имаме още неща за анбоксинг. Направо нека ги пуснем всичките за отваряне. Тиган. Ето защо това е било отворено явно. Тенджере. Още едно тенджере. И още един тиган. Малко не започнах с подреждането като хората обаче. Така, може би да, сега ще го съберем. Чудно, затваряме това. Тук имаме кафе машина. Да я завъртим към нас. Ето така. Микровълнова печка. Ще я сложим ето тук. Пре, доста яко! Харесва ми. За момента играта се очертава 10 от 10. Но няма да бързвам да казвам финални оценки. Това е книга за готвене. Изхвърляме и... Тук изглежда, че сме готови да дойдем насам, където трябва да продадем това. И общо взето, той беше единствената задача. Насам имаме още най-вероятно, да, те неща за отваряне. Аз ще го врътна тъй. Тази туалетна хартия тук горе. Това ще го поставя тук, оле-ле. Какво има? Още туалетна хартия! И още туалетна хартия! Еми ще почна да редя насам. Мех, чакайте. Просто ще я наблъскам по-добре в шкафа. Какво да се прави? Явно е пазарила някъде на промоция. О, гумено патенце. Право във ваната. Това не знам какво е. Нещо женско. Още нещо женско. Опаля. Ех, колко неща е напазарила тази. Майко, толкова кремове не съм виждал в живота си. В тази баня сме готови. И остана тази тук стая, в която явно има доста неща за вършене. О, да. Имам много буклук за събиране. Опаля. Това беше. Хвърлям го тук. Имаме да разопаковаме неща. Свещ. Добре. Само това да ти го сложа във ъгъла. Ето така. Или всъщност направо в гардероба. Готово. Имаме часовник. Тук. Картина. Всъщност часовникът. По-добре да ето така. За да гледаш колко е часът. Картината ще дойде тук. Още една картина. Добре. Сега ще ги комбинираме, дано няма трета. О, има трета. Окей. Секунда тогава. Знаете, трябва да е перфектно. Така. Затварям. Отварям туй. Книга. Която ще сложим тук. Още една.
Сега ще ги редувам, как да бъдат завъртяни. И тази ще я сложа легнала ето тук. Махаме тази кутия, отваряме тази, ваза, боц, кит тук в средата. Следва рибки, тази явно е маячка на тема водни животни. И така, на 100% сме готови би трябвало. Само да си изхвърлим това. И нас ни очакват $440, надявам се малко повече все пак да получа, но нека видим. Да, 2465, това е някакъв бонус явно. Красота! Така, и имаме още две задачи. Това е за чистене. А тук вече имаме и неща за ремонт. Нека се вземем с тях. Да видим. Долу в мазето май ще бъда. Може да вляза през гаража? Доста готина анимация на вратата. Погледнете, това е гараж за пример. Баскетболна, футболна, волейболна и за американски футбол топка, интересно. Тук имаме мокро помещение. И добре дошли. Това е антрето, нямаме работа по него, но в холът имаме изключително много работа. Погледнете какво се случва. Отново счупени неща. Какво правят тия хора? Как чупят толкова много? Вай. Добре, готови сме с това. Нека разкараме бокуците насам. Има още бокук. Нямам представа къде, обаче може би първо трябва да почистям. Защото е твърде мръсно да видя просто. Тук ще го изправя. Нека и подредим все пак. Добре, чисти ми на земята. Ох, този килим. Аха, ето къде съм изтървал. Съвсем мъничка част. То това трябва да е. Той къде се очертава да го завра, за бога? Оу, може би тук горе? То обаче не се събира. Добре, знаете ли какво? Нека сложим тиганата тук. А пък това ще бъде ето така. Красота. Имам още някъде, имам още малко за почистване. И сме готови с тази стая. Нека изхвърлим букука. И искам само да вдигна гъбата, защото ме дразни да е на земята. Готово. Сега, насам имаме ли нещо завършене? Не. Оу! Явно всичко е надолу. Добре. Започваме с букука от тук. След което леко потъркване. Чудно, чудно. И да видим на какво ще станем свидетели. Оу, май гад. Добре. Това подземие изглежда много яко. Но всичко е потрошено. Тук ще трябва и да продавам 100%. Така, хвърлям това тук и започваме с продаването. Абсолютно всичко, без основните неща. Пала. Ще го изпразним цялото място и ще го направим много яко, само гледайте. Тази топка защо беше на съвсем друго място? Така, продадохме абсолютно всичко. Сега трябва да почистим, преди да започнем да разопаковаме новите неща. Аз имам чувство, че доста бързо ще си отключа уменията. Малко ще поредим сега шкафове. Е, идеално. Още изхвърчали топки. А все едно аз съм играл билярд. Тази книга не ми трябва, ще я сложа на масата. Това тук. О, я гледайте. Ще мога ли да го закача обаче? Само че не знам защо тук посрата не ми дава да го сложа. Отстрани ще бъде явно. Още една изхвърчала топка. Ако ми се занимаваше, бих си поиграл да ги подредя като хората. Но мисля, че ме мързи в момента. Не знам защо, но имаме кова за букук тук долу. Улеснили са ме хората малко. Няма да се качвам догоре. А това докъде води? Моля. Чай да съберем тези тухли и глупости. Изхвърлям. Аха! Това ето задния двор. Много яко. Ето защо има кова за букук. Да почистим. Добре. О, има петна дори на тавана. Не ги бях забелязал. Ама е последното. Неп. Готови сме. Остана само да разопаковаме. Нека видим какво имаме в тези кашони. What? Гигантска книга. Доста интересно. А, това са борд игри. Охо. PSP. Някакво готино роботче. И радио. Така. Изхвърляме те. Плакат. Тук. Това кресло ще дойде насам. Тези мъничките. О! Предметите не падат. Това е много яко. Така може би. Всъщност това дали ще го събера тук. Ще се постарая да се събере някак си, ама колко ли удобно ще бъде, един господ знае. Ето така. Просто да има повече пространство. Още един огромен плакат. Боц. И още един. Това беше от тази кутия. От малката. Какво ще намерим? PlayStation игра.
Вие 7. Ехе, добре, добре, добре. Напред с времето. Игра Кракен. Това нямам идея какво е. И още една. А, това е на Final Fantasy. Интересно. И още игри имаме. Добре, ще ги реди обаче от тази страна. Че се оказаха наистина много. Готово. В този тук голям бокс имаме телевизор. Колони. Ооо! Компютър. Е, къде да го дяна този компютър? Трябва да е тук отстрани. Контролер. Чакайте, това не е компютър. Това е конзола. Всъщност компютър, конзола, нещо такова. Не мога да го сложа обаче настрани. Еми, от тук ще играят. Че не искам да го слагам някъде насам. Слагам другият контролер тук. И имаме още една последна кутийка. Която ще имаме книги само най-вероятно. Добре. Поне ми ги дава по правилен начин и няма да се занимавам да ги премествам. Готово. След което трябва да оправя тази баня набързо. Предполагам основно почистване. И сме готови. Доста по-приятна е играта. И нещата се случват по по-бърз и готин начин. Let's go. Ох. Добре, вече имаме 8000 кинта и най-вероятно скоро ще можем да започнем и ремонтът у нас. Само че това ще се случи или следващият или последващият път. Ще преценим в зависимост от това колко са скъпи предметите в самата игра. Вие, ако желаете още на тази игра, шупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.